И така отново се включваме последни метри преди да превземем връх Великден. Вятъра се усилва. Времето в планината се променя постоянно, но ние ще изпълним мисията до край. Виждаме, че горе има вече хора, които са се качили преди нас. И даже се правят снимки. Спомен. А ние ще погледнем надолу как е. Ако някой си мисли, че обер е малък, нека да дойде да го пробва. И така продължаваме. Останаха последни метри преди да го изкачим. Този не знаем връх, но тъй като го изкачим на Великден, красивия връх Великден. Ето, тук няколко човека качили са преди нас на този връх. Да се запознаем с тях. Здравейте, приятно ми. Как се казвате? Трудно ли ви беше да се изкачите на този връх? О, Боже! Това наистина е нещо невероятно. Мисля да го запишем в учебниците по туризъм. И сега ще се качим на най-високата точка на връх Великден. Кръстихме го Великден, както ви обясних, тъй като го изкачим на Великден. Не знаем как се казва точно този връх. Виждате, че вятъра се усилва. Облаците няма ги, но всеки момент може да дойдат и да завали сняг. Което не е много, няма да е много приятно за нас. Може ли за малко, господице? Тъй като връзката ми се развърза да се завържа и да ме снимате как се качвам горе на най-високата точка на връх Великден. Така тук се снима. Вярвам, че е така интелигентна изглеждате. YouTube. Чакай. Чакай сега, чакай. Готова си, ама то от слънцето не се вижда много. А, така. Добре си, да. Искам и аз да ме снимаш.